3. Всички предложения, всеки както ги прави, ще ги правим ето в този ред, както сме седнали от мен нататък. И аз ще ги записвам на флипчарта, след което ще направим обсъждане, почивка и гласуване. Кога да направим почивка? След обсъждането, нали? И ако искаш да казваме всичко на. Ако успеем без почивка, още по-добре. Да. Да започнем с моите предложения или някой иска? Добре. Значи аз имам 5 предложения. Първо ще ги кажа, след това ще ги запиша накрая. Значи първото ми предложение е да наградим Богомил Шофов за гоненето на правата в интернет и извън. Второто, нали, смисъл, трябва ли да аргументирам повече от това? Някой познава ли да иска повече? Може би за публиката да кажеш. Нямаме време. Мисля, че Богомил е достатъчно известен, за да кажа точно за него, може би за някои от останалите неща. Второто ми предложение е награда на Ники Бачийски, като мисля, че той има голям принос не само за WordPress развитието, а и въобще популяризирането на блоговете в България. И смятам, че много от ценните хора, стойностните в българския web. Повече разяснение. Също познато. Третото ми предложение е за списание .NET, защото то е от проектите, които консолидират българския веб по някакъв начин и го популяризират в офлайн пространството. При липса на стабилна асоциация на веб бранша, мисля, че .NET се опита да компенсира това. При това тази година направиха серия семинари, които бяха доста интересни и пошумяха в различни сфери и докараха Лебедев накрая също тук. Те мисля, че така добър е премислен за всичко. Следващото предложение мое е Webit като такова, защото вдигна много голям шум. И последното ми предложение е Яб България, че за първи път петте големи онлайн медии. Това съм аз сега ще ми скръча. И сега ще ги запиша само тук на флипчарта. Има ли нужда да ги записвам? Не. Вие сте си ги записали. Може би, не знам, за ключото се получи по-може да ги запишеш. Ние не като гласуваме за тях, ще ги запишем и ще гласуваме. Добре. И ако ще ги запишем. Добре. Добре. Това са моите 5 предложения. Знам, че съм много на фона на 3 само, които трябва, но това са моите 5. После ще видим колко ще останат от тях. Надявам се да са ви симпатични, поне според мен всичките си заслужават. С аргументирани, да. Тоест не ги аргументирах много, но мисля, че мога да направя дискусия така трябва. Добре, благодаря. Ами аз имам 2 предложения. Едното е от миналата година. Аз предложих свежо.net за награда. Миналата година не се прие, може би, защото не беше толкова известен проекта. Сега се надявам да е вече по-известен на всички тук и да ме подкрепите за този проект. И второто нещо, т.е. това е човек. Тук съм солидарен с Юстин, това е Богомил Шофов, който отделя доста лични средства, време и усилия, за да се бори за цифровите права на гражданите. Не намесят в личното пространство и така нататък. За мен е изключително важна кауза, която ще ни занимава тепърва доста време. Това е като аргументация. Благодаря. Да. Мисля, това е също. Добре. Значи аз много се радвам, че свежо пак изкача, защото миналото години аз имам предложение свежо, но тази година са ми други предложения. Значи първото ми предложение е EasyTrader. Като EasyTrader рекламна мрежа, която всички познава с това, че генерира така един вече чувствителен дял от рекламните приходи в български интернет, който се разпределя между големи и малки публишери. В общи линии основно причина да ги анонсираме, че те забързаха влизането на cost per click рекламата в България преди 2 години и така наложиха свой специфичен стил на общуване, търгуване и така нататък, но в момента са един крупен интересен играч, който много от публишерите са в някакъв тип търговски отношения. Така, сега, миналата година, примерно, по някакъв начин не ги предложихме, защото към тях седеше такъв упрек и EasyTrader, да, обаче голяма част от клиповете идват от торенти и
така. Ето тази година те спряха да работят официално с торенти. Някъде преди 2-3 седмици, преди месец анонсирали, че вече работят с Мунда. Така или иначе, нали, примерно някакъв основен стопер пред тяхната номинация категорично махнат. Така. Сега, втория много силен за мен такъв номинация е Imperial Online. Сега, защо Imperial Online е интересен за мен играч? Ами, сега като цяло ние имаме навика да... Значи това е за мен интересен тип бизнес в България. Това е компания, която си представете тръгва от 2 човека, 3 години по-късно 25 човека и продава продукт, разработен в страната ни на 20 регионални пазари. Значи това е, как да кажа, пример за това как български компании могат да печелят в интернет не от development, т.е. не от някакъв сервис, а от потребителско ориентирана услуга, определено продукт за износ, абсолютно такъв юзер ориентиран, абсолютно fair play, много креативен и development и така нататък. Абсолютно в тенденцията смисъл, че си има такъв тип, този тип игри са много популярни по света. И за мен те са много интересно кейстъри. Примерно, значи Pixelab следващата и по-следващата година, ако вместо Imperial Online можем да кажем ето един български девелопер, който има успешни, как да кажем, примерно iPhone application, които се реализират Worldwide и така нататък. Но наистина Imperial Online е за мен супер интересен случай, като вече има имитации в България на Imperial Online, на модела и на игрите и така нататък. Тези хора си заслужават за мен много такова. Една такава награда, те са светъл пример. Така. Сега, третата ми номинация е така по-скоро символична, но значи ние от години слушаме за e-government и да знаем за 1 милион пари, които отиват за e-government и така нататък, но много често журналисти и обикновените хора това е някаква много голяма абстракция, в смисъл, почти самата идея за прозрачност и така нататък. Тази година ГЕРБ, едно от първите неща, които направиха, е, че отвориха информационната система на Министерски съвет и всеки, който желае, може да отиде и да чете какво си говорили Министерски съвет. Без изключение. Всеки журналист, и това за себе, само по себе си за мен е огромен, как да кажа, символичен, но изключително важен. Това не е e-government, в който цялата администрация вече е онлайн и така нататък, но като символична стойност, значи тази прозрачност, мисля, че просто стъпка назад не може да бъде направена. Си представям как следващото правителство идва и казва, съжалявам, момчета, обаче затваряме достъпа до разговорите на Министерски съвет. В смисъл, мисля, че това е едно от нещата, които променя парадигмата. И сега се позволих достъпа. Отиваш на сайта на Министерски съвет и една информационна система, която е правена от, да речем, една ужасна фирма. Не изглежда отвратително, да, но така или иначе ти можеш да намериш всичко, примерно, отиваш и намираш там върдовски документ, какво се говорил последния път, кой какво е казал и така нататък. Значи, примерно, веднага след като отвориха, журналистите почнаха да вадят разговори на предишния Министерски съвет. Това е сега архива на Министерски съвет. Точно така, като това излиза, не е реал тайм, нали, но веднага излиза фактически на другия ден, излизат стенограмите от един случай ден, нали, ще бъде реал тайм. Защото сега, ако трябва да гледаме какво става в Щатите и Government 2 и така нататък, нали, вече реал таймът там влиза много мощно, но самият факт, че в България това наистина допреди 2-3 години изглежда шокиращо. Нали, много хора даже, как така ще четем заседанията ми, те си говорят някакви тайни неща. Не си говорят тайни неща, ние всички имаме право да знаем какво си говорят. Да, ще е прекъснато. Но журналистите би трябвало да четат. В смисъл, истината е, че журналистите... Между другото, този тип от Уикипедия, нали, когато дойде тук, той точно това каза, че един от начините журналистиката да стане по-евтина е като държавната администрация стане по-отворена, по-прозрачна. И тогава няма да има нужда от чак толкова скъпа журналистика. Така. И четвъртото ми предложение е, сега просто аз не знам, обаче в момента си дал сметка, че БГ Мама никога не е награждавам. Има минимум 2 награди в БГ сайт, но нищо не пречи. Не, то тогава просто ще бъде много нужно по този сайт. Тогава вместо номинация, вместо номинация ще разкажа един случай, как един приятел наскоро търсиш в Google смяна на дренажен ремък и му излезе БГ Мама. И така, това са тогава моите 3 номинации. Благодаря.